Добре дошли, дами и господа! Добре дошли, щастливи младоженци, кумове и родители! Когато любовта окрили сърцата и в своя развълнуван ритъм те сътворят най-прекрасните си съвместни мечти, това е знак, че е дошъл денят, че е дошъл часът вашите прекрасни мечти да станат реалност. Скъпи младоженци, необходимо е устно да потвърдите своето желание да сключите граждански брак. Пред мен, като представител на държавната власт, в присъствието на вашите законни свидетели, на вашите родители и гости. Ива Въткова Цанкова. Съгласна ли сте да сключите граждански брак с Росен Николаев Донев? Да. Браво! Росен Николаев Донев, съгласен ли сте да вземете за своя законна съпруга Ива Въткова Цанкова? Да. Уважаеми кумове, убедени ли сте, че младоженците по своя воля са решили да сключат граждански брак? Да. Пръстенът е знак на съюза, който се изключва между вас. Той е образ на прегръдката, която ви съединява, и на слънцето, което ви дарява с лъчите си. Носете тези пръстени с голяма любов до дълбоки старини. Поканвам младоженците, поканвам и кумовете да подпишат акта за граждански брак. Съгласно българските закони и по силата на правомощията, дадени ми от кмета на град Пловдив, обявявам гражданският ви брак за сключен.